Здравейте, дами и господа! Вие гледате втори сезон на Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили днес. Въпроси в парка. Съвети за здраве. Как премина благотворителният маратон Race for the Cure? Говорим с доктор Полина Лъжанска от фондация Победи рака. Наука за здраве. Дисбиоза. Какво знаем за нея? С нутрициониста Ваня Стойчева. Мама и татко питат, а професор Васил Яблански отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Днес в студиото ще си говорим за една тежка тема, която засяга множество семейства и няма как да бъде подмината, а именно за онкоболестите. Но ще си говорим и за превенцията, доколкото е възможно. Днес на гости ще ми е доктор Полина Лъжанска. Тя е завършила Медицинския университет във Варна, специалност медицина. Работила е в отделение по медицинска онкология в УМБАЛ Света Марина, град Варна и УМБАЛ Сердика, град София. Инициативата на Полина за създаване на фондация Победи рака е провокирана от желанието и да помогне на хората с онкологични заболявания да имат по-добро качество на живот и да скрепи доверието между лекар и пациент. Здравейте, доктор Лъжанска! Как сте? Здравейте! Много се радвам да ви гостувам и много ви благодаря за поканата. Много съм добре. За жалост не можете да бъдете тук в нашето студио, но няма значение и така ще си направим един страхотен разговор, вярвам. Нека да започнем с Race for the Cure, най-голямото благотворително спортно събитие в Европа в подкрепа на женското здраве. Разкажете ми как премина тази годишното четвърто издание. Беше ли успешно то? Да, беше успешно. Премина прекрасно, със страхотни емоции и много се надяваме всички да са усетили тая страхотна обстановка, която се създаде от нашите партньори, с които го направихме, всички звезди, които излязоха на сцената да пеят и да танцуват заедно с участниците. По предварителни данни имаме събрани около малко над 1000 участника тази година. Разбира се, парите, които сме събрали от тяхното участие, ще използваме за безплатни профилактични прегледи, които ще се проведат в цялата страна, както правим всяка година. И очакваме ги и до година и се надяваме до година да съберем все още повече хора и всяка година това събитие да става все по-голямо и по-голямо.